Ексклузивни кадри от мегаралито Сидни Лондон предстои да видите в следващите минути. Припомняме ви, че вчера сутринта при изключително огромен интерес се проведе състезанието с исторически автомобили, чиято единствена спирка в България беше град Сливен. Тази година състезанието стартира на 12 април, като 51 екипажа изминават 16 000 км по пътищата на 8 държави в продължение на повече от 30 дни до финала в Лондон. Първият етап бе от Сидни до Пърт, който включва 33 отсечки с обща дължина 7750 км. След финала в Австралия автомобилният керван прелетя с самолет до Анкара, откъдето премина и през България. Рали-маратонът се проведе по трасе в Сливенския Балкан и по план трябваше да премине в две скоростни отсечки, но поради засиления интерес от страна на участниците и организаторите на състезанието, които останаха приятно изненадани от уникалното трасе, преминаха и трети път. След преминаване на първия скоростен етап, автомобилите се отправиха към площада пред общината, където беше разположен техният сервизен парк, като мнозина граждани на Сливен се докоснаха до историческите возила. Ралито се проведе по правилата на Международната автомобилна федерация FIA. Следващият етап от състезанието автомобилите ще преминат през Сърбия, Хърватска и Франция, а финалът е в Лондон, Англия.